Милчак, познай къде ще те водя. Казвай, че не знам пак какво си измислила. Запазих ти час за лазерна епилация в Естетик Хаус. Не. Аз съм мъж. Аз не се занимавам с такива глупости. Едно време хората в пещерите как мислиш са били, бе? Я пак си помисли. Добре, мило, както кажеш. Айде. Брат, жената тук ме кара да ходя на някакви лазерни епилации и глупости да си махам кожата пък. Аз изобщо не искам, човек. Брат, отиди. Казвам ти, че няма да съжаляваш. Ако знаеш какви мацки има, мале. Стига, бе. Въх. Отивам, значи, брат. Здравейте, аз съм за лазерната епилация. Разбира се, очакват ви в левия кабинет. Котио. Сега, баткове, ходи на лазерна епилация. И сега ще видя с тебе на лазерна епилация. Къде е мацката? Аре, къде е тая колешка, е? Здравей, Милчак. Готов ли си? Мисля, че тук има някаква грешка. Не, няма грешка. Не, аз... Легнете. Не, помощ, не искам!